Това е Любо. Практикер си търси майстора и го назначи на стаж. Нека заедно проследим как ще се справи с първата си задача. Харесайте, коментирайте и споделяйте своите впечатления, за да го подкрепите. Хайде да видим какви продукти ще избере за първия си проект по време на изпитателния срок. Избрах мазилка Сахара на Егер в цвят, който смятам, че е най-подходящ за мебелната мостра. Много е важно да се ползва и грунда на самата мазилка, който за всички цветове е тониран бял. Причината е, че има специфична основа, матов ефект, който най-добре може да се захване за самата мазилка за него. Другото, което ще ми трябва за нанасянето на мазилката, това е късокосмес валяк, тъй като е подготвена много добре основата. Ще ми трябва един малък валяк, с който да направим мостра. Следващото е четка за специфични ефекти. В случая ще ползвам малка, тъй като стената не е голяма. При много по-големи стени, по-голяма четка би свършила по-хубава работа. Една четка за отсичане на ъглите, както и тиксо за боядисани повърхности, слабо лепещо. С това можем да започнем вече подготвянето на мострата, преди направата на стената. Преди да отидем на стена, винаги е хубаво, според мен, да се направи една мостра и да се изпробва материал, защото може да има различни партиди, различна едрина на пясъка вътре, така че аз винаги предпочитам да си направя мостра, за да усета материала, дори да съм работил с него във времето. След като вече се нанесе, се остава около 3-4 часа някъде да изсъхне както основата, така и самата мазилка. Ако ви хареса клипа, дайте един лайк и задайте всякакви въпроси, които имате. По този начин ще ме подкрепите и можем да направим още интересни видеа, свързани с практични решения за домашните ремонти. Останете и до края на клипа, защото имам нещо специално за вас. Промокод за отстъпка. В това видео ще ви представя една сравнително несложна декорация, която всеки може да си направи в къщи. Това е така наречената пясъчна боя или пясъчна мазилка, по-позната. Процесът по работа и по нанасянето на самите материали не е предназначен за професионалисти, просто е достатъчно да направите няколко проби на отделна стеничка, някъде където няма да се вижда, или на една мостра на табло за около няколко часа опити може да получите един доста приличен резултат. В случай избираме си една стена в къщи, която ще бъде акцентна. Хубаво е да я съчетаем цветово с мебели, с подове, с цвета на стените. В случая тук сме с мебелите съчетали стената. Важните условия, които имаме, са стената да е сравнително добре шпаклована и подготвена. При тази мазилка всякакви такива неравности изпъкват и се забелязват. Така че най-малкото, дори да не е равна стената, трябва да е добре изшкурена и гладка. Можем да приложим върху стена, която вече е боядисана. Достатъчно е върху нея да сложим грунда, който е преди полагане на самата боя, след което да работим с него. Не се изискват специални умения, тъй като не се работи с мистрия и маламашка. Хубаво е да се отсече добре с тиксото спрямо тавана и спрямо съществуващите стени, за да не просмуква под него, като го отсичаме. И да се изчистим отдолу така, че каквито и капки да има, да не попадат върху съществуваща настилка. Мебели и така нататък, да ги предпазим максимално от захабяване, тъй като изсъхне ли грунда или самата боя, която е декоративната, после трудно се отстранява. След като съм заскочил тиксото по стената, която ще се работи в контакт с съседната, за да не просмуча от цвета от мазилката към боядисаната стена, хубаво е да я отсечем със същия цвят. И след това, като се изсъхне, с праймера на самата мазилка. Грунда, ако не се разреди, ще направи плътно покритие и ако има тъмен слой отгоре върху стара боя, която да се покрие, може би това е по-добрия вариант. Иначе на бяла стена 5-10% за да разреждане си търпи. С това, с отсичането приключих, след което продължавам с валяка една ръка, съхнене около 4 часа и след това мазилката. Другия вариант да се отсече ъгъла на стената, когато се работи с друг цвят мазилка, за да не просмуче под тиксото, е ползвайки силикон, като се направи една тънка лента по самия ъгъл. И в случая, ако е бързо стяга силикон, след около 10 минути принципно може да се работи.
При нов валяк, когато го вадим от опаковката, за да свалим всички власинки слабо залепени от самото производство, можем да направим такова нещо, да го залепим, облепим с тиксо и сваляйки тиксото, по него остават слабо залепените власинки. След което е хубаво да го измием с вода и сапун и е готов за експлоатация. Търкалянето на грунда винаги става отдолу нагоре първоначално, за да сме сигурни, че няма да прокапе. Грундирането става едно към едно, като боядисването, с застъпването от сухо към мокро. С това сме готови. Изчакваме да изсъхне хубаво стената и се започва полагането на пясъчната боя. Има няколко начина на работа с декоративната боя, като ако сами работим, можем с една четка да нанасяме самата боя, а с втора само да структурираме. Можем и с една да работим. По този начин се отваря при много големи стени, можем да работим двама човека, като единия само нанася, другия само структурира. Ако нямате опит, не си размените ролите, защото може да се получи различен шагрен на стената. А сега ето и изненадата, която ви обещах. Ползвайте промокод Майстор10 за 10% отстъпка онлайн или през приложението на Practicare. Пълните условия може да видите в описанието на видеото. Кратка пауза за практични съвети. Първо, дайте достатъчно време на стената да изсъхне преди да се нанесе декоративната боя. Второ, убедете се, че е добре подготвена и шкурена стената, защото в противен случай ще личат забележките. И трето, при голяма стена могат да работят двама човека, като единия само нанася боята, а втория структурира с четката. Тук е важно, ако тези двама човека не са се стиковали и нямат опит, работейки заедно, да не си разменят ролите, тъй като може да се получи различен шагрен на самата стена. Обикновено е необходимо да се разбърка преди да се започне работа, за да не се отлива пясъка на дъното. В случая обаче си ми е доста гъсто. Не се разрежда с вода. Нанася се в различни посоки, като се започва от ъгъла. Движението винаги трябва да е хаотично, дори при самото нанасяне, както и при самото структуриране след малко. Важно е при нанасянето на участъците на стената да не бъдат на конкретни квадрати, защото после може да се личи с надките. Най-добре се получава, когато се топи само върха на четката в боята, а не целият да се натопи до половината и да се разнася. Тъй като след малко ще трябва да се работи със същата четка за структурирането. След около 1 квадрат нанасяне се започва структурирането, като целта е да се събере пясъка. И затова се прави в различни посоки.
Причината да го правя хаотично, а не на определени участъци един до друг, е за да не се получи така, че да се личи снапките къде са направени на мазилката. Затова хаотично попълва се и така малко по-лесно се снаждат различните участъци, ако пресъхне. Буквално докато разнасяме, можем да си прикараме пясъка където няма. Може би е удачно, докато се работи, да го гледате под различни ъгли, за да може да видите как точно се структурира. Винаги трябва да сменявате ъгъла. Ако имате съмнение, че ъгъла не е добре грундиран или боята не е се захванала хубаво, или може би, че тиксото не е подходящото за отсичане на стената, ще покажа един хак, който как може да го свалите без да създава проблеми. Разбира се, не върши работа с много силно лепящи или с проблемни тикса, които са стари от седмици поставени. Става въпрос за няколко дни. Пуска се пистолета с нагорещ въздух на първа степен и съвсем леко отдалеч се отдухва. Надявам се да ви е било полезно. Това е крайният резултат. Така структурирана хаотично с боята. Ще ви покажа още един вариант как би могла да изглежда вертикално. По този начин би изглеждало самото помещение по-високо. Ако ви беше полезно, абонирайте се за канала, дайте един лайк и напишете в коментари какъв искате да бъде следващия клип, на каква тема. И не забравяйте, че може да използвате промокод MAJSTOR10 за 10% отстъпка онлайн или в приложението. Дано съм ви бил полезен и до следващия път!